След като сме се научили как можем да добавяме слоеве и да извършваме основните операции с тях, е време да видим как можем да направим нещо повече. А именно да използваме данни като тези, които в момента съм заредила тук, областите на България, и да редактираме атрибутите им, да добавяме нови данни към тях и съответно да ги обновяваме, когато това е необходимо. Примера, който ще дам с следващата поредица от казуси и стъпки, е с използването на данни от Националния статистически институт. На сайта nesi.bg можете да отворите и да видите основната страница, началната на Националния статистически институт, и тук съответно в горната част да отворите Infostat, като в бъдеще можете да използвате и infostat.nesi.bg. Тук можете да видите основните категории статистически данни, които са с безплатен достъп и до които можем да отваряме, можем да визуализираме и да работим с тях. В случая, тъй като ние разполагаме на картата с области, заредени са ми в ГИСа, трябва да търся данни, които да са свързани с областите. Това е много важно, когато имате такъв тип работа и когато искате да обновите някакви данни, които вече имате. Гледате какви са тези данни като административно-териториално деление и съответно търсите статистически данни в NESI или в друг портал, които съответстват на тях. Например, ако имах тук полигони на общини, щях в Infostat да търся статистически данни, които са на ниво община. В случая аз имам области, така че е необходимо да потърся данни, които са на ниво област. Най-лесният пример в такива случаи за образователни цели, с такъв тип данни, които са лесни за обновяване, това е да използваме демографската и социална статистика. И тук съответно, ако искам да обновя броят на населението, с което аз разполагам в моите области, ето тук, ако отворя атрибутивната таблица, имам поле POP21. Това е поле, в което аз съм добавила броят на населението за 2021 година и съответно в съседното атрибутивно поле имам данни за гъстотата на населението. Ако искам тези данни сега да ги обновя с последните налични, то аз трябва да сваля данните от сайта на NESI и да ги вържа, да направя join към тази таблица. Сега това ще направим в следващата поредица от стъпки. За да намеря броя на населението, трябва да дойда тук на демографска и социална статистика и след това да отида на население, където виждам различните възможности, с които мога да работя, като тук можете да видите население по населени места и пол. Например, това означава, че тук ще видим таблици с всички населени места в България. На мен ми трябват области в случая, така че няма да ги използвам. Гледам следващото, пол, местоживеене, области, общини. Това би могло да ми свърши работа, но тук имам и доста други показатели. Тук имам области, възраст, местоживеене, пол, области, общини. Общо взето навсякъде, където има споменати областите, аз мога да щракна и да използвам съответно този масив от данни, като останалите атрибути за възраст, местоживеене, пол, както например тук, просто няма да ги използвам. Така че избирам това и сега е време да направя справката. Справката тук е малко особена и първия път, когато тръгвате да я правите, може да ви бъде така по-неясно кое какво е. Тук имаме от лявата страна едни кодове. Това, което на нас ни е необходимо, е да свалим данни само за областите. Така че виждаме, че имаме общо за цялата страна и тук имаме едно. Тук имаме една група, в която пише области, нея не можем да избираме и тук надолу вече са изброени съответните области. За да сваля таблица, в която ще имам само и единствено областите и нищо друго, трябва да избера ето това ниво 4. Ако избера всичко, това означава, че ще ми се свалят и данните за цялата страна. А аз тук в ГИСа нямам данни за цялата страна и нямам ред в атрибутивната таблица, който да е за цялата страна. И затова е много важно, когато сваляме такива данни, да внимаваме точно с какви пространствени данни разполагаме, така че да можем да свалим точно това, което е необходимо, без нищо излишно. В случая всеки един ред от моята таблица е една област, така че на мен ми трябва същото нещо, за да мога да го направя, така че да ги обновя автоматично. При заявяването на тази справка, ето тук пиша
4, изчаквам малко, без да натискам Enter, нищо не правя, то само се обновява. И сега вече тук имам, като маркирам всички редове, 28 реда. Областите в България са 28, така че сега съм избрала само областите. За възраст не ме интересува нищо, така че няма да отбелязвам нищо. Местоживеене също, пол също. При времева разбивка, ако правите анализи на по-дълги периоди от време, може да изберете много години. Аз за случая искам последно на личните данни от 23-та година. Като щракна на заяви, ще получа таблицата точно в този вид, който ми е необходима. Имам област, брой. Точно това, което ми трябва. Щраквам тук на изтегли и сега тук мога да изтегля Excelска таблица или CSV. Един вариант е такъв, който ще ни отвори нормална Excelска таблица. CSV-то е машинно четим формат, така че може в някой случай да бъде по-удобен. Сега ще изтегля една Excelска таблица, за да ви покажа за какво трябва да внимавате и кое е специфичното при работата с тези данни. Такъв проблем съществува и при изтеглянето на CSV, така че независимо, че CSV-то по принцип трябва да е много изчистено и добре работещо, при него също се получават малко проблеми, така че ви препоръчвам да изтеглите което от двете пожелаете и след това задължително да го изчистите дали в Excel или в друг софтуер за работа с таблични данни. Сега, това, което виждаме в момента е една таблица, която е доста мръсна. От гледна точка на Data Science, на науката за данни, ние можем да имаме чисти и мръсни данни. Какво означава това? Това означава, че тези данни в този вид, в който ги имам в момента, не могат да ми свършат никаква работа. Причината се крие в факта, че в GIS-а, за да можем да добавим някакви данни, които да са тук свързани с тези области, тези полигони, ние трябва всъщност да имаме име на колона, име на друга колона, име на трета колона, първи ред област, стойности, втори ред област, стойности, трети ред област, стойности. В GIS всеки ред отговаря на конкретен обект. Виждате, че като щракна върху даден ред от атрибутивната таблица, виждам и на картата върху кой ред съм щракнала, коя е тази област, върху която аз съм щракнала. Това е така, защото в GIS всеки ред отговаря на един обект на картата. И съответно имаме връзка 1 към 1. Един ред тук, един обект на картата. Това означава, че ако използвам тази таблица в този вид, GIS-а ще помисли, че ето този ред е някакъв обект, който също трябва да бъде на картата. Този ред е обект, който трябва да бъде на картата. GIS-а няма да знае, че това са бележки, които те са оставили, за да поясняват данните. GIS-а ще търси обект на картата, който се казва дата на изготвяне на справката. И въобще всички тези неща ние всъщност трябва да ги махнем, да ги редактираме и да ги изчистим така, че да може данните да бъдат в максимално чист вид. Сега на този етап това, което трябва да направим е да изчистим тези излишни редове и да изчистим ето тези различни редове. Това може да го направите както в Excel, така и във всеки един друг софтуер, който може да използвате, ако става дума за софтуер за работа с големи данни, за софтуер за управление на бази данни и така нататък. Понякога тези редове в таблиците могат да бъдат и хиляди или милиони, така че всеки може да използва различни приложения, за да редактира. В случая Excel е абсолютно достатъчен, тъй като говорим само за 28 реда. Спирам сега записа и в следващото видео вече ще видите как изглеждат чистите данни и как можем да ги добавим тук в географската информационна система. Така че да можем да ги свържем и да добавим новите данни тук като нова колона в атрибутите на слоя.